Имаш една минута да познаеш максимално повече думи. Символа на любовта, един човек. Купидон. Когато искаш да се сгодиш, мъжът отива, купува нещо много скъпо и го дава на жената. Пръстен. Точно така. Когато някой е много ценен за теб или има рожден ден и му даваш нещо да покажеш твоето уважение към него. Подарък. Когато се посветиш на някой, ти искаш да живееш с него завинаги. Теглим ипотека. Не, Годеж. не. Пас. Когато много силно си привлечен към някой физически, какво изпитваш към него? Траст. Точно така. Когато си във взаимоотношение с човек, който виждаш много лоши неща в него още от началото. Червен флаг. Точно така. Когато те вече са оженили, обаче изведнъж почнат конфликтите, какво настъпва в тези взаимоотношения? Появява се трети. Не, по-скоро решават, че вече не искат да бъдат заедно. Развод. Друга дума. Преди, може и да не са женени. Когато две гаджета решат вече да не са заедно, как се нарича? Раздяла. Точно така.